Всъщност на тази маса ще изпишем хлеб на къща Копривщица и с това ще дадем старт на нещата, които ще започнем да правим тук. Имаме някои екстравагантни, както обикновено, нашите идеи, но мисля, че така все повече започва да се хареса, като е разумно да се случва. Надявам се децата да се забавляват, когато се път винаги се забавляват, така че може има забавление. Мисля, че ще успеем да пресъздадем емоцията и всички неща, които са свързани с правенето на хляб и с месенето на хляб. Идеята е знаещите да предават на незнаещите, за това се събират деца, майки, баби и познати и приятели, които заедно месят хляб. Месят тесто, което всъщност оформят на фигури и после ще видите какво ще почнем да правим с тези фигури. На мен е така много приятно, че винаги децата изненадват с представата си за приказки, с представата си за добро и лошо. С днешното си всъщност събитие влизаме в един световен културен каталог Пътя на хляба. Ние тук ще бъдем седмата гореща точка, където ще се приготвя хляб, ще се разказва за хляб и ще правим събития, на които ще идват хора, които да видят Копривщица, да усетят нещо истинско и автентично. Идеята на това, което ще правим, е група деца с баба. Около тях да им показва какво се прави, как се слага брашното, кладъчето, водата. Имаме и суха, и жива мая. Тестото, освен да се яде, с него могат да се правят разни неща. Корабийки, други интересни неща. Ние обаче сега ще се опитаме да направим нещо по-различно. Това тесто ще си представите, че е пластелин и ще направите някоя фигурка от него. Тези фигурки ще ги запазим и ще ги изсушим. Те няма да ги печем. Те няма и да се ядат. Но ще видите след време при някои от следващите си идвания тук, как си познаете фигурките. Хлебната къща не е просто събитие, на което да се понацапим изръчно, а всъщност има социална функция. Това е едно социално предприятие, така че общност, която да си помага. Тук са хора с физически проблеми, хора с умствени проблеми, които заедно правейки хляб и опитвайки се и, ако успеят да направят добър, продавайки този хляб, да имат някаква самоиздръжка на общността. Това е тип социално предприятие, което е по така много странен начин. Не е нужно на някой да му дадеш риба, както се казва. Дай му въдица. Дай му въдица, за да може да влезе да се чувства нужен и да се чувства част от общност. Идеята ни е, може би, в петъчните дни, като се позагрее времето, да правим едно количество хляб, което да минава тук в Копривщица, в търговската мрежа, от предварителни поръчки, някой, който иска. Имаме една идея да помогнем на хората с диабет, защото имат нужда от по-специфичен хляб, който, за съжаление, не винаги е истински и почти винаги е по-скъп от другия.
Така че това са намерения, които мисля, че лека по лека ще осъществим. Пак казвам, нашата идея не е да правим чисто производство на предприятие, а да правим социално предприятие. Ако това социално предприятие може да излезе и на пазара, добре. Ако не може да излезе, не е фатално. Ще имаме общността, ще имаме доста други неща, които ще се създадем. Не знам дали сме се изложили. Направо на маки си како